Чувстваш ли понякога, че светът ти се разпада? Че препятствията пред теб са твърде големи, за да бъдат преодолени? Че сякаш всяка твоя крачка напред е последвана от две назад? Искам да знаеш, че тези трудности не са тук, за да те победят. Те са тук, за да те изпитат, да извадят най-силното, най-доброто, най-смелото от теб. Те са тук, за да те направят по-силен. Всеки човек, който някога е постигнал нещо велико, е минал през моменти на болка, съмнение и неуспехи. Но знаеш ли какво е направило разликата? Те не са се предали. Вместо това са приели предизвикателствата като част от своето пътуване към величие. Трудностите са като тестове на твоята решимост и воля. Те те карат да се питаш, наистина ли искам това? Ако отговорът е да, тогава ще намериш начин да продължиш, дори когато изглежда невъзможно. Ще се изправиш, дори когато си изтощен. Ще намериш сили, които не си знаел, че притежаваш. Ще откриеш нови начини да постигнеш мечтите си, дори когато пътят ти е усеян с пречки. Всеки велик успех започва с една малка, но значима стъпка. Всеки пътешественик е направил първата крачка с вяра, че целта му си заслужава. Помисли за всички хора, които са постигнали нещо значимо. Учени, предприемачи, артисти. Зад всяка тяхна победа се крият истории на провали, разочарования и борби. Истинският въпрос е: готов ли си да преминеш през тези трудности, за да стигнеш до върха? В живота има моменти, когато усещаш, че нищо не върви по план. Може би проектът ти е претърпял неуспех. Може би не си получил работата, която искаше. Или може би нещата просто не вървят добре. Може би ти липсва подкрепа или си заобиколен от съмнения. Както от своите, така и от на другите. Но именно в тези моменти се коват героите. Не когато всичко е лесно, а когато е трудно. Когато имаш чувството, че цялата вселена е против теб, но все пак продължаваш. Запомни, никога не си сам в битката си. Ти не си първият, който среща трудности, и няма да бъдеш последният. Важно е да не се отказваш. Всеки път, когато се изправиш след падане, ставаш по-силен, по-мъдър и по-устойчив. Това не е само клише. Това е истина, която хората научават, когато не се отказват. Нека ти разкажа една истина за успеха. Не се постига лесно. Успехът изисква труд, отдаденост и най-вече способността да се изправиш след всеки удар. Защото успехът е повече от крайния резултат. Той е процесът, в който се изграждаш и ставаш човекът, който е способен да постигне велики неща. Не се страхувай от провалите. Те са просто уроци. Всяка грешка, всяка загуба те подготвя за бъдещите победи. Най-успешните хора в света са тези, които са се проваляли най-много, защото всеки неуспех ги е приближавал към успеха. Представи си Томас Едисън, който е казал: "Не съм се провалил. Просто открих 10 000 начина, които не работят." Той не се е отказал. Той е продължил, защото е знаел, че провалите му не определят неговата стойност. Вярвай в себе си. Вярвай в пътя, по който вървиш. Знай, че днес е още една възможност да направиш крачка напред, независимо от трудностите. Няма значение колко бавно напредваш, стига да не спираш. Защото постоянството е това, което отличава победителите от онези, които се предават. Така че днес, каквото и да те притеснява, каквото и да те кара да се чувстваш изгубен или победен, реши да продължиш напред. Реши да бъдеш човекът, който не се отказва. Защото ти имаш силата да преодолееш всичко, което животът ти поднесе. Изправи се, дишай дълбоко и направи тази първа стъпка към успеха. Ти си по-силен, отколкото си мислиш. Ти си по-смел, отколкото си вярвал. И ти заслужаваш всеки успех, който се крие зад трудностите. Днес е твоят ден. Днес започваш да пишеш своята история на успех. Готов ли си? Тогава давай!